Започва ли? Да. Здравейте всички, аз съм Васко и с мен е Наско и Гимана и Алекс. Извинете, че обърках името. Това е първи епизод и ще оцеляваме. Той сега Васко коментираше, от тук нататък аз си продължавам да знаете. И сега сменяме камерата и тръгваме. Който иска да тръгва на където иска. Let's go. И така. Това си при звука, ако обичаш, защото мога да пусна до край. Да. Добре, Васко каза, че е пуснал зомбитата, Алекс да са от моето ниво, от моето дърво. Така, сега продължаваме да се търсим. И така. Да знаете, че ще съобщение с края на епизода. И така сега си продължаваме да търсим. Да смятаме скоро да си правим къща и да оцеляваме от зомбитата, защото те са пуснати. Та, ако не знаете как се пуснете зомбитата или да ги спрете, влизате в опциите и там difficult до първото долу е за спиране на зомбитата. Догоре е пускане на зомбитата на най-трудно ниво. Та от difficult може да си избирате което ниво си искате на зомбита, да знаете. И сега... пред мен сега беше Васко БГ, ето го до дървото. Само да ви кажа, че предаването Gamer BG няма да прави клипчета в Майнкрафт. Той е мой колега в Майнкрафт. Ние участвахме в неговия клип. Така, ако знаете. Когато аз бях с клип на... Да играете с приятели. Да играеш с приятели. Беше клипа. Сега ще питаме Васко БГ, може ли да храна да не даде, защото огладняваме. О, елате да видите какъв кратер намерих. Фурни има вътре. Да, сега Васко ще видим, ще видим какво има долу. Това е мина и така. Добре, че аз нямам тръбучета. Скоро може да умра от глад. Търси животните. И къде да намеря животни? Тук има кон, ама той... Овце! Колко са? 2. Сега ще видим. И да ти храна, също така е пълна. Това е четвърта, до 6. До 6 ще ви караме. Това е четвърта. Това е четвърта минута. Да. Не до 15. Добре.
ще... Ето ми го скина. Зелената нинджа. Мисля да го действам това. До края клипа има още 10 минути. Да, до сега сме видели зомби. Аз съм вижте да го чета. Някой има ли храна? Може ли? Аз съм до гората, къде са беше минал. Къде си? Да. Да. Тук намерихме спасе. Ще върнем къде сме. Ще върне след. Добре. Ще трябва да си крафтим за малко меч. Аз съм на 5:30. 6.